И здравейте, дами и господа, здравейте, ребята, аз съм Зябек и взех интересно да ви си преподказа за една книга в книгите, сценарии, фантастични животни, с който знаете и вие какво е толкова яко. Затова ще ви показвам за сценариите. Първата книга е Фантастични животни и къде да ги намерим. Фантастичните животни и къде да ги намерим. Така. Такива като е това много яко. Според мен какво трябва да се проучи за книгите, с който е хубаво от света на Хари Потър. Не че е личното, че кой знае какво е толкова яко, че види какво е фамилията Потър. Не е като семейство Адамс. Първата книга е Фантастичните животни и къде да ги намерим. Нют Скамандър с куфара му, където се появи с кораба в морето Морската гара. В Америка, Ню Йорк. Каквото и да е било, което знаете и вие. Пък и се разходи да купува подаръци за рожден ден. Но за това Нют се появи да види какво става за събранието в Министерството на магията, не като министъра, но не чете какво трябва да се води към това, като се появи дебалакът Джейкъб Ковалски. Защото кой знае какво, няма да го граничам така, той е яко и добър човек. И Нют влезе в банката, каквото и да е казано, че който знаете за това. Който си чака реда, че Джейкъб Ковалски се появи да зътне на кулинарния в сладките в пекарната, където работи. И за това, който знаете, че който но казаха, че банката трябва да се посигури. И позваха приятен ден. Но Нют се появи да намери патето Дюгол, който иска да вземе пари. И изведнъж не знам какво става. Магията е затоснала пред банката, пред една жена, който еде ходок, тя се казва Тина Голдстин, с който знаете какво е толкова, и се появи полицията, с който е украснато парите от трезора в такива банките. И за това, който е полицията, но те избягаха от полицията. Изведнъж вечер е над много добро. Спасиха се, но не знам какво е толкова. И за това време, който знае за това. Втората книга е Фантастични животни, представленията на Гриндълвалд. Изведнъж вечер на точно това. Тук в Париж, който е Гриндълвалд, се появи и точно който е пребил родителите му и хванал бебето да е това, което носиха ковчези. Шегувам се, той е точно това. Няма сцени, ама не се шегувам изобщо. Престъплените на точно това. Нют се появи при Дъмблдор, Дъмблдор се появи за това. И за това, който знаете и вие, че който за това. Че който знае, че магическата от Министерството на магията се появиха към Хогвартс, когато чух музика на Хари Потър, с който знаете за Хари Потър. За всеки случай, където да пишете, че като е бил магическа полиция, с който влизане за техни миг. То Хари Потър няма полиция, иначе има полицайите от трезорите в Гриндотс. Защо? Защото колегите на министъра на магията, който не е казано, че за това, че Дъмблдор е бил задържан, но не е съвсем. Спасиха от Гриндълвалд, но кой ни изостави Джейкъб. За това, който аз прочетох книгите. Третата книга е Фантастични животни, тайми. Мразят да ми свири такива случаи в колата. Тоест, най-мразя да свири от този пред мен в колата. Съжалявам хора, то си свири на колата, не мога да остави избор. Добре, начало. Докъде бях стигнал? Третата книга е Фантастични животни, тайните на Дъмблдор. Защо? Защото тези и Нют, които са братя, влязоха в дома на Дъмблдор, който е братът на Дъмблдор, не знам как се казва, който е в Министерството на магията, където е писано. Родил се за животни, кой знае къде е пребил. Куини знае какво е за всеки случай. Ето Албус Дъмблдор, младият, който е в ето документите от Министерството на магията, от Министерството на магията, който знаете какво е това. Сега е на това, което е от това. В Германия, Берлин. С който не сте казали за този път, който не сте ми казали. Сега е точно това за слабата, преди свършене края,
Сватбата, вместо Куини и Джейкъб Ковалски, който се женини. И Гриндълф вече е умрял. Изведнъж вече няма кой да ги доблизава преди да се роди Хари Потър. И надявам се скоро да ви харесва и се обърнете за мене и натиснете камбанката. Ако искате да си прочетете тези трите, първата книга и втората книга и трета книга на книгата на фантастични животни, отивате в книжарница Орлиндж, с който тъй като имат в другите градове в тесни нещата за книжарниците, който и при мен има книжарници Орлиндж, който аз изкупих книгите преди една година в Къснолък. И надявам се скоро да ви хареса. И това беше от мен, аз бях Диабетисти и бяхте моите Грифиндори и чао!